С група приятели се занимаваме с Urbex – градско изследване на изоставени сгради. Една есенна събота пътувахме из северозападна България, търсейки подходящи локации за снимане. В едно полуобезлюдено село, скрито в гънките на Балкана, открихме масивно каменно училище. Местните ни казаха, че е затворено още през 1996 година заради липса на деца. Сградата изглеждаше като декор от филм на ужасите. Дворът беше потънал в бурени до кръста, а ръждясалите катерушки приличаха на скелети на странни животни. Влязохме през една разбита странична врата. Вътре миришеше на влажна мазилка, мухъл и гнило дърво. Дюшемето под краката ни скърцаше заплашително, а по стените още висяха избледнели портрети на възрожденци, чието очи сякаш ни следяха в полумрака. Аз, Мартин и Елена се разделихме, за да снимаме различни стаи. Аз се насочих към втория етаж и намерих учителската стая. Беше просторна, с дълга маса по средата и стари прашни столове. Върху масата, покрит с дебел слой прах, лежеше един от онези стари, огромни зелени дневници, които се използваха преди ерата на компютрите. Не можах да сдържа любопитството си. Приближих се, издухах праха, при което във въздуха се вдигна цял облак сиви частици, и го отворих. Страниците бяха пожълтели и леко влажни. Беше дневникът на 8-ми Б клас от 1993 година. Имената бяха изписани с красив, калиграфски почерк с синьо мастило. Започнах да чета имената на ум, докато разглеждах оценките. Но тишината в училището беше толкова потискаща, че реших да прочета едно име на глас, просто за да чуя човешки звук. Александър Димитров, казах аз. Гласът ни прозвуча неестествено силно в празната стая. Няколко секунди не се случи нищо. А после, откъм коридора чух звук. Беше стържене на дървен стол под юшеме. Кратко и ясно. Идваше от класната стая в съседство. Спрях да дишам. Помислих си, че е Мартин. «Марто, ти ли си?» извиках. Никой не отговори. Погледнах отново към дневника. Пръстът ми беше на следващото име. Борислава Борисова. Прочетох аз, този път по-тихо, с треперещ глас. От съседната стая се чу силно хлопване. Звук от затварящ се капак на стар дървен чин. Онези масивните, с дупките за мастилници. Сърцето ми започна да бие като лудо. Нещо или някой в другата стая отговаряше на проверката. Сякаш душите на това празно училище само чакаха някой да прочете имената им, за да заемат местата си. Реших да затворя дневника и да се махна веднага. Но точно когато посегнах към тежката зелена корица, чух как подметки започнаха да пристъпват по дъските в коридора. Стъпките излязоха от съседната стая и се насочиха към вратата на учителската. Грабнах статива си и се скрих зад един голям метален шкаф в ъгъла на стаята, притискайки ръце към устата си. Стъпките спряха точно пред отворената врата. Не видях никого. Нямаше сянка, нямаше силует, но усетих как въздухът в стаята рязко изтина. Тогава чух звук от прелистване на хартия. Някой или нещо стоеше до масата и бавно, методично прелистваше страниците на зеления дневник. Шуш, шуш, шуш. А след това чух глас. Беше сух, пращящ, женски глас, който звучеше като старо радио. Гласът произнесе моето име. Гергана Иванова. Отсъства. В същия миг дневникът се затръшна със страшна сила, а аз изкрещях и хукнах към стълбите, без изобщо да поглеждам към масата. Свлякох се на първия етаж, намерих приятелите си, които ме гледаха вцепенено заради писъка ми, и ги извлякох навън. Никога повече не влязох в изоставено селско училище.